Това е семейството, което се радва на три знаци. Те имат три знаци, защото се сдобряваха пламенно. Сдобряваха се, защото се караха пламенно за безполезните подаръци. Подаръци, които получаваха от своите гости. Гости, които канеха в уютния си дом. Уютният дом, който обзаведоха бързо след като купиха. Защото взеха жилищен кредит с по-ниски вноски през първата година. Всичко е добре, когато започва добре. Societe Generale Express Bank. Успяваме заедно.